Здравейте, машинки! Здравейте, приятели и зрители на телевизия B1B! Аз съм Ивайло, това е Вики. Вики, здравей! Здравей! Днес Вики ще ми помага. Вие сте с предаването Stay Fit. Надявам се да ви изморим. Не само, че се надявам, а съм сигурен, че ще ви изморим. Правим една лека загрявчица, след което ще преминем плавно и нежно към малко по-сериозни упражнения. И искам да ви кажа само дупе, да ви е яко. Айде, машинки, загряваме лекичко и започваме. Айде, Вики. Обещал съм на Вики, че тренировката няма да бъде много тежка, така че трябва да се спазя обещанието. Така, взимаме си гирички. Те, моите лично са по 1 кг, на Вики са по 1,5 кг. Тя е по-силна, по-проклета заради зорията от мен, затова може да си позволи да тренира с малко по-тежки гирички. Така, тия глупости, машинки, започваме леко да загряваме първо с вратлетата. Преминаваме малко по-надолу към раменцата. Правим кръгови движения напред. Кръгови движения назад. Слизаме малко по-надолу вече към лактите. Първо лявата ръчичка. След което дясната ръчичка. И отново слизаме още малко по-надолу към кръстчето. Леко ще повием. Така, достатъчно. Правим кръгови движения с кръстчето. Първо надясно. И след това на ляво. Разсягаме настрани. И преминаваме малко по-надолу, вече към коленцата. Вики доста си пъргава и сега ще го променим това нещо. Само да отметна, че когато аз съм тук, значи по-лошо за нас, това е по-трудно за мен. Вики винаги ме ядосва и се старая да и отмъстя за нервите, които ме образувала. Остават глезенчета. Дясното глезенче. И така. Смея да кажа, че вече позагряхме, така че преминаваме към същинската част на тренировката. Ще започнем с прави ударчета, да вкараме малко кръвчица в ръцете и после нежно към кръчетата. Вики, вече може да си починеш, няма проблеми. Така, достатъчно. Преминаваме към удари в страни. Отново оставаме напред и вече бием крушенца. Отново минаваме в страни. Това упражнение върши прекрасна работа през летния сезон, когато има повече комари около нас. Тялото отново е напред и бием апъркъти. И последно в страни. Достатъчно. Започвам вече да стоплям телцето и рязко ще започна да се потя след малко. Така, машинки, айде малко да дигнем градуса. Малко по-интензивно упражнение. Започваме да включваме по едно ударче напред
Едно, две. Синхрона ни е на топ ниво. Само да можеш да ни види госпожа Нешка Робева. Ще да ни вземе при нейните гимнастички. Вече ударчето преминава в страни. Надявам се да се виждаме добре, да сме в цял ръст, а не някой да е изрязан от нас. Така, достатъчно. Кръченцата са широко. Правим наклони напред и пускаме само дясната ръчичка. Вече оставяме тялото долу и започваме да правим темпо с дясната ръка. Айде, машинки, започваме да загряваме вече. Достатъчно. Същото упражнение правим и с лявата ръчичка. И темпо. Хвърляйте рязко ръчичката надолу. И не забравяйте да дишате правилно. Дишането е разковничето на добрата тренировка. Така, започвам вече да редувам ръчичките. Браво, Вики! Това са леките упражнения, които съм приготвил на Вики, да я аклиматизираме. И естествено правим това упражнение вече с темпо. Хвърляме ръчичките надолу, отпускаме ги. Достатъчно. Вече имам първи капки под почелото. Ще видите как лека по лека Вики ще почне да се отдалечава от мен, защото обикновено я пръскам, но пък няма как. Абсолютна любов е това. Така, машинки, продължаваме напред. Следващото упражнение, което ще направим, е следното. Кръчетата ще бъдат широко и ще правя клекове. Малко по-бързичко, естествено. След което, като темпо, ще свивам и разкрачвам краката. Като за да ни е още по-лесно, ще добавя по един удар. Ще направим три такива серии. Айде, Вики! 1, 2, 3. 3, 2, 1. Започваме. Стягайте буските, но не на лицето, естествено, а на дупето. Започваме с събирането и отварянето на кръчетата. Готова ли си, Вики? Така, при всяко събиране удар и при всяко отваряне. Достатъчно. Отново преминаваме към клековете. Както ви казах, ще направим три такива серийки, да отпуснем кръчетата в огромни кавички. Три, две, едно. Айде, Вики, започваме с лесното. Три, две,
едно. Правим ли трета серия? Правим. Добре. Давайте. Лук лекче, краката са широко. Дишайте правилно и постоянно. Айде, Вики, последно да ги отворим и да ги затворим тези кърчета. Давай. Едно, две. Пет, четири, три, две, едно. Стига, ясна перачичка. Абе, май работим с левата. Няма проблеми. Наше ляво, ваше дясно. После наше дясно, ваше ляво. После наше общо. После наше общо. Движим се, оправяме дишането, за да подготвим тялото за следващите ни упражнения. Другата ръчичка, наше дясно вече. Само около 10 на минутки са минали. Аз лично вече започвам да се изпотявам. А не пия препарати за изпотяване. Достатъчно. Сега започваме с 1, 2, 3. 1, 2, 3. Естествено, може да правите малко по-бързичко това упражнение. Вики, една приятна изненада. Започваме да слизаме долу вече. Естествено, ако решите, може да се останете горе, като правите много лек напад в страни. Викито започна да ме изпреварва. Трябва да наваксам. Оставаме горе вече и бием крушенца. Две, три. Едно, две, три. Две, три. Две, три. Три. Две. Вики, готова ли си? Слизаме долу. Айде, давай. Едно. Нарочно се забавих, за да може на Вики да е по-трудничко. Още 5 секунди и продължаваме с апперкъти. Оставаме горе, Вики. Едно, две, три в страни. Едно, две, три. Едно. Три, едно. Ами да слезем долу, предлагам. Няма проблеми, ти имаш право. Ти си нашата дама, така че имаш право да правиш упражненията както решиш. Още мъничко, Вики. Стига, правим наклони в страни. Вече ще включим ръчичката с едно ударче. Още мъничко. Достатъчно. Вики, движим в страни с един удар и два удара. Вики маратонките, не от моите. Включваме вече два удара.
Едно, две, едно, две, едно, две, едно, две, едно, две. И естествено три. Едно, две, три. Две, три, едно. Три, едно. Три, едно, две. Три, едно, две. Три, едно, три. Последно, достатъчно. Правим същото това нещо. Но вече ще бием коленца. Едно, крачка, две. Айвики, едно, две. Стягайте коремчето при тези коленца. Преминаваме на две, едно, две, едно, две, едно, две, едно, две. Сега ще хвърля малко пот, да си имаш и ти. Две. Минаваме на три коленца, едно, две, три, едно, две, три, едно, две, три, едно, две. Три, едно, две, три, достатъчно последно, две, три. Така, раздвижихме се лекичко. Постепенно ще минем към малко по-трудно упражнение. Ще направим три серии по 10 повторения, като между всяка от сериите ще работим с ръчичките. Упражнението е следното. Клякаме долу, нисичко и без да се изправям, просто бия удари в страни. Едно, две, така до 10. Ставам горе, правя темпо, пак слизам, ще работя с прави удари, крошета и аперкъти. Вики, това ще бъде трудно, но знам, че ще се справиш. Зодията ти говори достатъчно, колко се проклета и ината, така че не се съмнявам. Стрелец, тиш. Добре, машинки. Слизаме долу и започваме с обратното броение. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ставаме горе, темпо с ръцете. Слизаме отново долу, вече работим с крушенца. Давай. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Изправяме се горе и бием крушета. Три, две, едно. И последно ни остават вече перкътчетата. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. И сме горе и бием перкъти. Три, две, едно. Достатъчно. Така, Вики, загрял ли? Загрял е, Вики, аз съм загрял. Така, упражнението, което ще направим, са едни напади настрани, като след всеки напад ще вдигам кръчето и ще бия по едно удърче. Освен, че ще стягам кръчетата и дупето, ще трябва да стегна корема и да бия един удар, за да бъде максимално полезно упражнението. Айде, Вики, работим. Давай. Едно. Две. Три. Ще направим две такива серийки на това комплексче. Оставаме вече долу. Пускаме и само изправяме. Максимално ниско пускаме. И изправяме. Може пръщата да гледат и нагоре. Ще видите, че натоварването е съвсем различно, а това е полезно.
И сега правим просто темпо на дясното кръче към левия лакът. Още 10 секунди имаме. Времето е в главата ми. Нямам часовник и Вики няма. Просто си ги смятаме по една формула. Формула на умората. Втора серийка. Слизаме долу. Удар. Слизаме. Слизаме. Не забравяйте да дишате. Така, правим само напад, че вече и изправяме да напомпим хубаво кръчетата. На всички приятели от Варна ще се видим това лято, така че очаквайте ни. С Вики там ще си почиваме. Нали, Вики? Надявам се. Така, последно и правим темпо. Давай, Вики, да видим кой ще навърти повече колена. Надявам се, се виждаме. Няма отрязани глави. Не, понеже съм доста висок, често ми се случва. 5, 4, 3, 2, 1. И директно преминаваме към другото кръче. 1, удар. 2, 3. Мъничко. Правим само вече напад, че Вики пак те надхитрих. Няма нищо. После, с по-добра форма от мен, естествено, лятото, ще женеш лайкове. Правим вече темпо. И се стягаме за втората серийка. Едно, две, достатъчно. Айде, Вики, този път аз съм с едно плюс. Това съревнование, искам да ви кажа, че е от доста време. Оставаме долу. Браво, бе! Дишам, издишвам. Това готина хавайска музика звучи. Правим темпо. Вики, 10 секунди. Така, достатъчно. Аз ще прибърша малко. Така, само момчета. Понеже много влагаме, пък те ни пилят нервите. Необходимото зло. Така, машинки. Продължаваме напред. Вики, понеже Вики е професионален хип-хоп танцор, на края на тренировката ще ни покаже някои от любимите си танци. И аз ще се опитам да го повторя. Ако успея, сменяме бранша и се насочваме към R&B и хип-хоп танците. Така, Вики, сега ще направим едно малко по-динамично упражнение. Пак ще повторим два пъти на страна комплексчето, за да вдигнем градусчето и да продължим към следващото малко по-трудно. Упражнението е следното. Вдигаме коляното и
Същевременно ръчичките също работят. Като това е бавното ни изпълнение. След малко ще изпълним крачето и ще засилим темпото. Вече започваме темпо, крачето е напред и ръцете не спират. Вики, предлагам да направим 3 серийки от това упражнение. Ако нямаш нищо против, без четвърто. Така, достатъчно. Отново започваме бавно. При всяко вдигане на крачето стягайте и коремчето. Готова ли си? Дай темпо! Десет секунди. Дишайте. Пет, четири, три, две, едно. И отново. Доста лесно изглежда, но въобще не е така. Повярвайте ми. След това на записа ще пуснем малко по-бързичко скоростта на кадъра, за да изглежда още по-трудно. Да. Три четвърти, 7-8. Айде, готови, последно темпо. Десет секунди, Вики. Стига. Поизморихме се, нали? Добре. Подиграем се още. Вики, няма капка пот. Аз вече се разлях целия. Така. Машинки. Продължаваме с това упражнение, но вече и на другата страна. Вече ще вдигаме дясното колянце. Хайде, готова ли си? Давай. Поне от съпричастност трябва да се изпотиш малко. Добре, сега ще прегърна тогава. Започваме с темпото. Абе, не се изморява това момиче, бе. Може би от розовите гири. Започвам да се хлъзгам. Надявам се да не падна. Но да падна, Вики със сигурност ще ме вдигне. Няма да ми се подиграва въобще. Вярвам го. Айде, готови. Темпо. Дишайте в ритъм на упражнението. И пръстите ми се схванаха. Абе, аз съм на пръсти, ти си на цял крак, затова се справиш по-добре. Последно бавничко и приключваме с това комплексче. Десет, девет, осем, седем, 6, 5, 4, 3, 2, темпо! Давай още мъничко. 5, 4,
3, 2, 1. Браве! Аз след малко си тръгвам, Викито продължава. Доста съм изморен. Не ми личи. Но пък на нея и личи. От километри. Хайде да задвижим малко бицепсчетата. Да съборим и мускулчетата на ръцете. Не, че до сега не ги събуждахме. Даже сигурно им стана лошо от нас, но... Двете ръчички. Сега тялото е напред. Вики, ти можеш да се стоиш така. Започваме с натоварване на трицепса. Достатъчно. Продължаваме с раменцата. По-скоро задното рамо. Ръцете са изпънати. Аре, малко гръбче. Още мъничко. Така, достатъчно, Вики. Виж какво правим сега. Дърпаме към гърдичките. Ръцете отиват отпред и дърпат напред. Едно, две. Едно, две. Вече ръцете остават горе и започваме да дърпаме. Така, достатъчно. Вече загряхме, нали? Предлагам да направим едно нещо. Добре, Вики. Любимото упражнение в тази зала. Да? Но... Супер! Действаме! Нямах търпение да го покажеш. Все пак имаме нужда и от почивка. Ръцете са горе, всички са усмихнати. И се подскачваме. Специално и за нашата приятелка Ани от Стара Загора, която наистина е влюбена в това упражнение. Достатъчно, Вики. Ще прегреем с това упражнение. Сега пак правим едно комплексче. То вече е от две упражнения. Ще направим три серийки и от него. Днес сме малко на вълна серийки. Друг път сме на вълна творчество. Трети път сме на вълна да се разкажем играта. Ще се опитаме да разнообразяваме, за да ви е интересно. Вики, да, имаш право на 5 минути дрямка. Така, упражнението е следното. Събирам кръчетата, лякам ниско долу и при всяко изправяне завъртам с едно крушенце. След което това е бавният вариант на упражнението и малко по-трудничкия, а бързият ще бъде в приклекнало състояние, ще въртя дупето вляво и вдясно и отново ще пускам ударчета. Това си е R&B упражнение. Айде, машинки, слизаме долу. Едно, удар. Две. Още мъничко. Пет. Така, оставаме в клекнало състояние и започваме да подскачаме и да въртим дупето. Вики, трябва да го издържим това нещо. Ако кажеш, че три са много, веднага ще преминем на 4. Така, достатъчно. Слизаме долу и отново въртим дупето. Едно, пак с крушенце. Десет секунди. Айде, Вики, последно да забързаме и да си починем. Чакаме ниско и го правим динамично.
Айде, давай. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем. През цялото време сме клекнали. Три, две, едно, нула. Сега искам да те оплаша. Имаме още около 20 минутки. Така, може да пиете водичка или нещо друго. Аз, за съжаление, нямам. Правики. Еми, понякога младите се подиграват на батковците. Аз не мога да си поема въздух. Вики се танцува. Жестоката реалност. Така, машинки. Сега правим следното упражнение. Пожелавам се да не се хлъзна и да не падна, но и да се случи, няма да ми е за първи път, така че съм спокоен. Вече дясното кръче ще дойде назад и ще правя тези напади, като когато съм долу ще пускам дясната ръчичка напред, когато съм горе ще пускам лявата. Втората серия, която ще направя, е да бия колянце отдолу. Третата серия, Вики, вече забележи, имаме трета, ще бъде темпо с коляното. Имаме и четвърта серия, която ще бъде в това приклекнало положение и колянцето трябва да минава между ръцете. И най-готиното е, че ще направим две серии на страна, така че, Вики, дупе да ти е яко. Айде, машинки, дясното кръче е назад. Може да опирате колената, може да не ги опирате. Айде, започваме. Едно, две, едно, две, едно. Вики, готова ли си? Започваме да пускаме колянце. Едно, две, три, четири, пет, шест. Ако можеше някой да ни пусне хронометър, поне да виждаме какво е времето, ще да е супер, но уви, нямаме си такъв приятел. Кръчето остава отпред и започваме с темпото. Предполагам ви, че работим около 20 секунди. Така, достатъчно. И нали се сещаш, имаме четвърти вариант, който е следния. Айде, готови? Работим. Преклекнали сме. Защо сега нямаш часовник да ни казваш времето? Хоп, ще да падна. По законите на Мърфи нямаме хронометър. Времето ни свърши. Така, достатъчно, Вики. Няма почивка, братче. Давай, слизаме долу и започваме от начало. Рестарт. Едно, две, едно, две, едно, две, едно. Още мъничко. Започваме с не колянце вече, Вики, а изпъваме кръчето. Едно, хвърляме. Две, хайде да правя го заедно с теб. Давай. Ако искаш, не пускай додолу, а просто изпъвай кръчето. Правим темпо вече. Айде, Вики. Доста пари на кръчеца, нали? Давай, три, две, едно. Стига. Кръчето назад, да си довършим
комплексчето. Едно, две, три, четири, пет. Ела, де, ела към мен. Не се стеснявай. Няма да опръскам много. Още малко. Три, две, едно. Достатъчно. Хубаво щеше да е, ако това беше на другия крак, но за съжаление, ти първа ще трябва да го направим. Така. Заведеш на почивка на Хавайите. Обещавам, че няма да тренирам повече. Обещавам ти по-готино място, понеже телевизията е варненска, ще отидем на Рапонги, там има палми, има готина музика, готин плаж, така че ще ни бъде много яко. Там няма да тренираме, обещавам. Така, машинки, което беше, беше с почивката ни. Сега е време да направим с другото краче. Или дясното вече е напред, лявото е назад и започваме. Айде, готови? Едно, две, едно. Малко по-бавничко си изпълняваме това упражнение. Вики, какво правим сега? Колянце, пак те излагах, слизам, бия колян. Достатъчно, остава кръчето отпред, темпо. Десет, девет, осем, седем, шест, пет, четири, три, две, едно. Достатъчно, кръчето е назад. Последното от комплексчето. Пари ли си на кръчетата? Супер. Това е добре, щом Вики страда, аз съм щастлив. Пет, четири, три, две, едно. Достатъчно. Така. Искаш водичка, нещо? Водка. Водка. Водка с утеха. Шампанско и сълзи. Шегувам се, естествено. Алкохолът. Само по празници. Поманичко. Винце е полезно. Иначе не. Така. Хайде, Вики, втора серийка. После обещавам всичко да правим по една серия. Каквото ни е останало. Хайде, готови. Долу сме. Едно, две. Едно, две. Достатъчно. Вече ритаме с кръчето. Пускаме надолу и ритаме. Чак от краката ми хвърчат капки вече. Дано не метна на камерата и на оператора, че ще го заслепим. Темпо! Айде, Вики, още мъничко. Така, достатъчно. Последно, кръчето е назад. Обещавам да се починем. Давай. Давай, давай, можеш. Доволен съм, щастлив. Имаме още 7-8 минутки. Достатъчно. Взимаме си глътка въздух. И след малко продължаваме. Така, днес ще завършим тренировката с
подобни упражнения. Имах желание да слезем на земята и да направим малко упражнения за дупе, но ще ги оставим за следващия път. Днес е малко по-хард тренировка. Да ви стормозим. Другия път обещавам нещо по-лекичко. Вики, готова ли си? Ако решиш, че ти е трудничко, може да оставиш гиричките и да оставиш цигарите, защото явно ти пречат. Така, машинки, правим следното нещо. Потапяме и бия ляв прав. Потапям и бия десен. Упражнението е лекичко. Вики, сега ще добавим нещо към потапянето или едно колянце. Вече изпъваме крачето. Работата на ръцете и краката едновременно е много важна. Стига, Вики, почиваме си. Щеше да танцуваш, но вече нямаш сила, нали? Така, машинки, остава ни още мъничко да завършим. Вики, няма да бъде лесно. Обещавам ти, но трябва да го направим. Така, следващото упражнение, което ще направим, ще бъде следното. Вече кръчето ще бъде напред, лявото, а дясното ще идва отзад. Аз лично ще слизам додолу, за да ви покажа малко по-трудния вариант. А Вики просто ще правим много леки и полезни къси напътчета, за да може да естествено, за да може да се натовариш повече и отново аз да страдам. Така, правим една такава серийка и правим след това на другото кръче и да видим какво съм ви приготвил след това. Айде, Вики, лявото кръче е напред, дясното е зад него, аз ще слизам додолу, Вики ще е малко по-висока от мен, поне сега, и правя следното. Когато съм горе, дясната е напред, когато съм долу, лявата. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Вече започвам да дигам коляното в страни. Едно, две, три, четири. Ще правим по 10 повторения, вече ни накъсява времето, така че ще намалим и повторенията. Тялото е напред, коляното е в страни. Така, достатъчно, Вики, сега правим едно темпо, което ще редува колянце с прав удар с крак. Дясната ръчичка е на love handles, както обичаш да казваш. И се стараем да стигнем раунд. Айде, готова ли си? Едно. Надявам се всичко да е наред. Така, достатъчно. Това комплексче също имах идея да го направим три пъти, но нямаме достатъчно време. Може да се го повторите. Много е полезно. И ще ви бъде от полза. Вики, минаваме на другото кръче. Започвам да завършвам тренировката плавно и да полекват упражненията. Така, вече дясното кръче е напред, лявото е отзад. И какво правя? Едно, две. Едно, две. Така, достатъчно. Започвам да изкарвам кръчето. Тялото е напред.
още мъничко и двамата залитнахме едновременно. Вече сме на предела си. Достатъчно правим темпо. Хващаме си дясната love handles и започваме. Нещо подобно на казачок или кан-кан. 3, 2, 1. Така, достатъчно. Вики, обещавам ти да приключим скоро. Правим по 2 серийки на дясно кръче. Вече не иска да ме слуша. 2 серийки правим с дясно кръче. 2 серийки с ляво. И с това приключваме. Обещавам ти. Така, упражнението е следното. Ще дам вариант, ако има желание да го пробваш така. Упражнението е следното. Правя висок скок и едновременно с скока пускам ляв удар. Или нещо подобно. 1, 2. Правя 10 повторения, след което правя 10 удара с крак. Правя същата втора серийка и пак 10 удара с крак. Ако случайно ви е трудно да скачате, може естествено да правите упражнението с клек и с темпо с майгери. Така че, Вики, дарах ти опция да не ме мразиш толкова много, колкото по принцип. Айде, машинки, обещавам 2 серии на това, че 2 серии на другото и с това приключваме днешната ни тренировчица. Айде, готови? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Темпо! Браво, бе, машинка! Давай! 8, 9, 10. Готови? Дай! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Браво! 5, 6, 7, 8, 9. Стига! Още 2 на другия крак. И превъртаме играта. Така. Лявото кръче вече е напред. Вече е. Вики ще ми гледа гърба. Готова ли си? Айде, правим го. Да почваме, че да свършваме. Айде, машинки, готови? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Темпо! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Готова ли си, Вики? Айде, мачкай! Дай! 1, 2, 3! 6, 7, 8. Стига! Темпо! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вики! Ева да ни видят по-отблизо. Колко сме мокри. Няма да те прегръщам. Казваме не. Така. Машинки, благодарим ви. Вие бяхте с телевизия B1B. Това беше Вики, една машинка, която винаги ми е помагала за пореден път и днес. Благодаря, Вики. Вие бяхте с предаването Stay Fit. Аз съм Ивайло и съм чисто потен. И Вики съжалява, че ме барна току-що. Хубав ден и до скоро. Чао!